ние всички очакваме с интерес да получат своите купи и бутилки шампанско. Дами и господа, за победителите искам да помоля госпожа Диляна Джеджева, заместник-кмет на община Дряново и част от организационния комитет на събитието, да връчи купите и бутилките шампанско за победителите. За победителите, само за победителите ви, да. Те ще получат и купи за клас РЦ-2, като победител Антон Титов. Първите получават, после вторите, после третите, да ги заповядайте с купите и бутилките шампанско. Те ще получат и купи за клас РЦ-2. РЦ-2. Те са и победители от клас РЦ-2. Само това въпроса, да. И така, тук купите за РЦ-2 връчва господин Ангел Ангелов, заместник-кмет на община Дряново. За второ място купите и бутилките шампанско, господин Ангел Ангелов, отново с госпожа Джеджева явно ще връчат. И така, те са за екипажа на Арт Моторспорт Никола Мишев, Ангел Башки Гайов. Те са и втори от клас РЦ-2. Аплодисменти за екипажа Никола Мишев, Ангел Башки Гайов. За третото място купите и бутилките шампанско ще връчи господин Николай Стоянов, директор на Рали Дряново и председател на автомобилен спортен клуб NT Racing, организатор на проявата. Те са за екипажа на Автор Racing Любен Каменов, Валентин Боринов. Те ще получат и купи за първото място в клас РЦ-4. А сега моя колега тук, звукорежисьора, се подготвя с нещо специално за този красив момент. Дами и господа, време е да разлеете бутилките шампанско прочета за всички хора присъстващи тук. Аплодисменти за трите екипажа на подиума в средството Рали Дряново 2025. Антон Титов, Валерий Спиров, Никола Мишев, Ангел Башки и Любен Каменов, Валентин Боринов. Момчета, заповядайте сега пред автомобилите за по две думи. Само тук отпред ще бъде по-удобно, предполагам, за публиката и за колегите. Тони, едно нормално и, разбира се, контролирано състезание, както обикновено от вас, както тече събитието за вашия екипаж. Може би средата на беше добре, контролирано да каза. Имаме шанс за първо място. След вчера изоставахме леко. Направихме грешка. Скорото минаване. За съжаление, това с номерите също направих грешка по-нататъчните минавания. Борбата беше доста високо. Сме тук. Това е важното. Алекс, поредно успешно финиширало за вас състезание. Драмите на колегите ли помогнаха за победата или бяхте подготвени за нея? Всяка победа
за едни и за други. Съжалявам за колегите Алекс Томов и Еди Симов, но и това го има в играта. Ние също направихме една грешка, загубихме доста време, но взехме булка, стегнахме се и до края не направихме това грешка. И за това и резултата. Сигурен, че тези до вас прекрасни мъже, Никола Мишев, втори в това събитие с много драми, започна вчерашния ден, но днес, както се видя, те не спряха, продължиха за всички. Вашето виждане за едно състезание, което първо за вас в България протече толкова драматично. Чувам се, да. Ами, аз съм много щастлив, че сме на финала. Не мога да не съм доволен от второто място. Вчера наистина започна състезанието доста неприятно за нас, с проблеми в двигателя, съответно не можахме да имаме темпо. Изостанахме още в началото, първите отсечки доста солидно. Нашите механици успяха да отстранят проблема и днес показахме добро темпо в трети и четвърти етап. Спечелихме етапа и така преди петия етап вече бяхме на 12 секунди след Антон, което ни отвори шанс да атакуваме. Наистина опитахме да направим тази атака. Този етап, за съжаление или не, за нас май беше късмет. Беше с червен флаг, т.е. беше красивен. От високото темпо ние явно някъде пикнахме нещо, изпитахме гума, така че ако не беше, може би щяхме да се каже, да сме с по-лошо класиране. И трябва да сме реалисти, не може да не сме доволни. Аз съм радостен, че Дряно отново ни посрещна така, с усмивки, с хубаво време, с прекрасни отсечки и супер публика. И казах и на организатора лично, за първо състезание сме просто топ. Благодаря ти, Ангеле. Имате ли притеснение, тръгнете в последната отсечка с гола джанта в багажника? Притеснение силно казано, ще ми позволиш да не се съгласи с това, че е било едно спокойно състезание. Напротив, мисля, че имаше от абсолютно всичко. Всяка отсечка се случваше нещо, което е, може би, супер, казал. Аз искам да благодаря на публиката, която беше доста дисциплинирана, разбира се, на организаторите. Факт е, че имахме проблеми и ние, включително и днес. Малко по-сехто беше, разбира се, защото знаеш, че колата трябва да е 4 гуми на финала, за да дойдеш класиране, което беше важно за нас. Доволни сме, щастливи сме, поздравявам още веднъж всички и надявам се този рестарт на спорта, дали спорта в България да бъде много добро начало на нещо, което ще градим всички заедно за бъдеще и ще направим един хубав празник за нашия спорт. Надявам се да направите един тип сезон. Отивам към третите: Любен Каменов, Валентин Будинов. Страхотно представяне за един екипаж, който буквално е формиран преди по-малко от година. Любо, как виждаш състезанието, за което се раздавахте максимално? Ами за мен протече малко по-трудно състезанието, защото ние направихме една грешка, загубихме доста секунди, но не се отказахме, решихме да си даваме газ и резултатът е... Варо бързо свикна с навигаторството, въпреки че имаш и пилотски стаж в този спорт. Твоите впечатления от току-що завършилото състезание? Всички сме на финала, това е най-важно за едно състезание, за организатори и за един пилот. Това е най-важно. Безопасността и завършването. Смятам, че всички останаха доволни от това, което видяха от вас и от колегите. Само един въпрос към всички ви. Ще ви видим ли на рали Стари столици? Само дигнете ръка. Надявам се всички. Дигате на половина. Няма да ви питам повече, момчета. Оставям ви да се поздравите с от отборите и веднага след това награждаваме всички останали. Дами и господа, аплодисменти за трите екипажа, които направиха подиума на седмото олимпиада. Сега е време, ако има от екипажите, от екипите имат желание да се снимат с екипажите си в момента на подиума, сега е това. Сега е възможно това. Всеки да използва момента да направи снимка с екипажите на първите 3 места. А съвсем след малко продължаваме с всички, които финишираха от това състезание.
могат да се снимат с своите екипажи. Екипажа на Австралийсинг направи максимално възможно да се представи. Един екипаж, който вече се фаворити за много трудни причини, но в крайна сметка за финала. 5 секунди и 9 десети дами на ще го моля господин Тихомир Русанов от NDA организацията на Международните ръце. Заповядайте, Тихомире, да връчиш купите за второ място в клас RC4. И така, уважаеми приятели, аплодисменти за екипажа на Австралийсинг Килотуров, Георги Аврамов, които също имаха свои програми, съвсем малко ще ви кажа с тях. Поздравете! Ще кажа две думи. Килотуров е едно състезание, в което Златомир Русев някъде тук, ето къде е, беше посочен за фаворит за победата. Как се обаче събитието, в което останаха четвърти, страхотна битка на по-зелен екип. Поздравления за екипа на Астра. Сега от екипа могат да направят снимка с екипажа. Катя вече снима. Има ли кой да снима Катя с тях, обаче не знам. Катя да я ще направят. Имате тук всички колеги от прес-центъра за тук. Това Ангелов ви организира, знам. А вие търсете информация и резултати от това състезание на Лидиано-Московски фонд. Сайтът, в който се намерите всичко за събитието, което са преживяхме. Изпращаме с аплодисменти екипажа на Австралийсинг Килотуров, Георги Аврамов. Екипажа с номер 10 Огнян Герджиков, Георги Гаджев, АСК Пловдив, победители в клас RC4N. Дами и господа, този екипаж си имаше премеждията, буквално се шегуваме тук, че във всяка отсечка се налага да правят корекции заради него. Сега ще ви разкажа съвсем това. Ще помоля тук Гаджева, разбира се, да връчим купите и шампанско на пилота и навигатора. Аплодисменти Огнян Герджиков и Георги Гаджев. Най-сетне се събраха в това състезание, дълго планувано съвместно мероприятие направиха на 7-то Рали Дряново. А сега виждам, че Оги се подготвя с отварянето на бутилката. Да, ще ги изчакам. Отворете бутилката, момчета, и после ще кажете по две думи. Сега време е за залп, така че
Аплодисменти за Огнян Герджиков и Георги Гачев, дами и господа. След малко ще го разгледате. Аз бързам впечатление на шега беше това, обаче наистина доста често се налагаше да правите корекции на времената. Не вие, разбира се, спортните комисари. Както винаги тук в Пряново, екшена. Повече аплодисменти за Огнян Герджиков и Георги Гачев. А сега помни. Хората от екипа могат да, ако има от екипа на АСК Пловдив, могат да си направят снимка, да ги изпратим с аплодисменти все пак. Огнян Герджиков и Георги Гачев направиха страхотно състезание. За жалост, предните съперници не можаха да влязат в снимка, така както очакват всички. Шести в общото класиране и победители в РЦ5, екипажа на Астра Рейсинг, Петър Йорданов и Любка Йорданова. Моля, Ангел да връчи купите. Господин Ангелов, заместник кмет на община Андрианово. Дами и господа, тези усмихнати съпрузи са много отдавна заедно, а сега за господин Ангелов е удоволствие, разбира се, и специално подготвения от екипа на организацията букет за Любка. Ето това е красив момент, който заслужава да запамети. Надявам се, че са тук и от екипа на двамата съпрузи и очаквам да ги видя съвсем след малко. Микрофончето, да, наред сме сега. Петър Йорданов, усмихнат както обикновено на финала. Петър, свикнали сме да те виждаме винаги усмихнат. Тежко състезание обаче като че ли беше и за вас. Да споделиш. Имахме някои неуредни автомобила, за което благодаря на моите механи. Имахме лек проблем с хирачките, който минава на отсечките. Това е нормално. Шампионата, въпреки че правят интересен и гръцкия шампионат, сега обаче се връщат на родна земя, както разбрахте, доволни и надявам се всички останали заедно с тях да продължат в следващия старт в останали столици. Така. На седма позиция в общото подреждане екипажи с номер 19 Живко Желязков и Явор Любенов. А сега Стара Загора. Желязков и Явор Любенов са екипаж, който се събра. Те двамата финишират втори в клас. Само секунда да съм убеден, че е така. В клас RC4N. И така, дами и господа, тук ще помоля отново госпожа Джечева да връчи купите и бутилките шампанско на този млад. Живко, брак, че си направи една тренировка в фитнеса в това днешно състезание. Я да сподели сега за това. Стане такъв, доволен си от своето решение, питам Явор Любенов. Абсолютно на 100% изживяването е уникално. Много благодаря на организаторите, че дадах шанс. Дами и господа, този екипаж може би е най-щастливия след победителите тук. Аплодисменти за тях. Сега ще бутилките шампанско, обаче Яворе, давай. И така, ето тези моменти се запомнят. Ето сега Явор ще помогне тук да така малко да обърти удовлетворение от фитнеса и от Желязков. Те караха за екипа на АСК Стара Загора. Поздравление, успехте да продължават все така.
Дами и господа, изпращаме се аплодисменти екипажа на АТК Стара Загора да посрещнем буквално разочарованите сигурност пилот и навигатор съвсем след малко ще ви бяха готови за победа. Аз знам, че в момента не е най-късният миг, но все пак ще помогна за няколко думи. Христо Дълбак, ви знаем, бяхте готови за победа. Аз ви пожелавам да печелите следващото ви участие. На всички от Бултран зрители, вярвайте, тези момчета са правилните и залагайте в тяхното развитие, защото те доказаха, че са силни, а подобни ситуации се случват в пролетата. Отново да приемаме 3 минути прекъснение по време. Да не бързате да тръгвате за една финална снимка и отборното награждаване. Сега каним на подиума деветите в това състезание. Екипажа на Хобикар Русе, Пламен Панталеев, Краси Механчийски, победители в клас. На практика не им останаха съперници, но въпреки това трябва да отдадем заслуженото за този екипаж, който мъжки се бори, не се оплаква никъде. Сега изпитът ги виждаме тук, след малко ще разберем, госпожа Чежева, заповядайте. Извинявам се, че за класът от 6, а сега да видим какво ще ви каже двамата победители. Усмивка, макар че съм убеден, че се гледа в момента какво ще се случи. Уважаеми приятели, търпеливи сме, нали? Надявам се, те заслужават да бъдат с цялото внимание към тях на финала, така че силни аплодисменти за екипажа с номер 16. Две прекрасни дами, Диана Стоянова и Ванела Иванова, спортен клуб автомобилизъм Дянко Благоевград. Тези две дами направиха прекрасно състезание и трябва да ви кажа, че въпреки че са върху място от това, тази година в българския регионал има специално класиране при дамите и те печелят първото място в него, а господин Ангелов, разбира се, заместник кмета на община Дряново, ще им връчи купите, бутилките шампанско и един жест от Ники Стоянов. Да. Николай Стоянов сега ще връчи и букетите, специално на Диана и Ванела. Аз съм сигурен, че сега искам да ги поздравите с аплодисменти. Момичета, аз съм много щастлив да ви видя на финала, така усмихнати, както обикновено съм свикнал да ви виждам. Първо виждам Дянко Благоевград, Диана Стоянова и Ванела Иванова. Дами и господа, изпращаме екипажа на Дянко Благоевград, за да посрещнем екипажа на АТК Стара Загора. Динко Иванов и Явор Брънков, втори в клас РЦ5.
Минко Иванов, явно първо участие. Финал успешен за тях, въпреки виждате леки преживявания, разходки с гората са имали, след малко ще ни разкажат къде и как са се случили. Сега обаче купите ли, господин Стоянов, заповядайте. Николай Стоянов, председателя на NT Racing, клуба, организатор на събитието, директора на това събитие, със сигурност много щастлив момент за Динко, който участва. Явор Брънков. Изпращаме екипажа на АСК Стара Загора, за да посрещнем на естекадата един тандем, който, смея да кажа, е изключително спокоен и усмихнат. Много добре се слушат и много добре изпълняват всичко това, което смятам, че са си поставили като цел. Екипажа на мотоспортния Добрич, Николай Корделов, Васил Георгиев. Те са пети в клас RC4, но все пак са на финала и сега няма как да няма един комплект бутилки шампанско за тях. Дами и господа, Николай Корделов и Васил Георгиев ще получат своите бутилки шампанско. Само шампанско за тях, пети са, но имат шанса да са тук все пак на финала. А господин Ангел Ангел, заместник един екипаж, който определено може да ни покаже какво е сигурно и всеки пилотиране в подобно събитие. А на финала, въпреки тралите, виждаме и екипажа на Томас. Втория ден на събитието и бързам да споделя. Сега обаче, разбира се, бутилките шампанско и в случая виждам и специална купа.